Една бира е още по-хубав в живота. Бе, те по-далеч. Ами, Маздар. Представям данни и точка. Супер, здравейте. Добре дошли на събитие на AWS User групата и за мен е удоволствие да ви посрещна също тук. Днешните сесии ще бъдат две. Това е едно от първите пъти, когато правим две сесии, две лекции в един час. Дори да излезе малко от часа, вярвам, че и двете сесии са много интересни. И двете са на върха на вълната в момента. Вярвам, че ще ни е супер, супер интересно. Две думи за юзер групата. Ние сме част от глобалното общество на AWS. Близо 200 000 човека са в глобалното семейство на AWS. 55 страни и сме част от 145 юзер групи по света. В България вече сме над 1700 човека, което ни прави едно от големите технологични общества. Да, организаторите сме аз и Иво Братоев. Защо го правим? It's all about the community. Ние не сме свързани с AWS, не работим за AWS, имаме страст към тази технология и се радваме да я обсъждаме с други хора. Затова се събираме. На тези събития, моля ви, питайте въпроси, чувствайте се много, много комфортно. Целта е да се чувстваме добре, да сме спокойни, да знаем, че около нас има други хора със същите интереси. Така че ако не познавате някого, просто завъртете се, кажете здравейте. Ние сме хора с еднакви интереси и вярвам, че ще намерите супер, супер дискусии. Друга цел, разбира се, е да си споделяме информацията, която имаме, която натрупваме през годините от опита и от различните проекти, които имаме. Have fun е задължителната ни част на сесиите. Аз много често казвам, че самият meetup event, самото събитие, то се случва след сесиите. Сесиите са повода ние да се съберем, но моля ви след това говорете си, запознайте се. Страшно интересни разговори, съм сигурен, че ще имате и днес. Да, have fun. Presenters want it. Това е стандартният апел. Ако искате да споделите нещо, пишете на мен или на Иво Братоев, ще намерим място в едните месеци или на есен да направим сесия заедно. И да, пишете ни. Независимо, може да е голям толк, малък, lightning толк, просто ако ви е интересно, кажете, нека да се съберем отново. Къде може да ни намерите? Meetup групата е там, където се организираме. Най-вече имаме Facebook, Slack канал, който използваме за дискусии и отскоро имаме YouTube страница, където те първо набира някаква скорост и е също супер. Това видео включително ще бъде качено. Стандартно организаторите ни, ST6, Several Clouds и днес, разбира се, благодарност към нашите хостове. Утре ще кажа малко повече за себе си. Две неща или три, на които искам да обърна внимание, инициативи, които водим от AWS User групата. Вчера завършихме нашият bootcamp, който е около сертификационно ниво за Cloud Practitioner. Близо 20 човека минаха, направиха тестови изпит и се справиха. Average оценката след преминаването от bootcamp беше 77% успех. Тоест, това е достатъчно, че да се пасне сертификата. Ако ви е интересно да правите първи стъпки към AWS, всичките видеа са записани, всичките ресурси са публични, можете да ги видите. Започваме идният месец, така наречен менторшип програма. Това не са всички ментори, които участват, има още няколко човека, но ако искате да се възползвате и да си говорите с който и да било от тези ментори, ние ще даваме по един час от времето си всяка седмица, така че да работим с всеки и да помагайки му да постигне по-големите цели, които е постигнал, независимо от сертификационни или други такива, които има. Ще се опитаме, разбира се, контекста и темите ще бъдат AWS, Infrastructure as Code, DevOps, широката cloud тема.
И нещо, което съвсем скоро обявихме, очакваме на есен да направим така първият от години в България Community Day. Целта ни е да бъде най-голямата клауд конференция в България и мисля, че ще успеем. Call for Presenters е отворено, т.е. ако искате да участвате и да говорите на тази сесия, заповядайте. Няма да разказвам всички детайли сега, но това е сайта. Ако ви интересува, влезте, вижте го. И, така, комитета, който сме събрали, за да одобри сесиите, е много силен. Вече имаме някои много силни CFP-та, така че страшно се радвам за тази конференция. Добре, ами това е от мен. Нека презентацията да започне. Благодаря ви. Благодаря, Дани. Някакви думи от мен, поздравете всички. Газната колониал, пакто ми бележките, забравихте iPad-а, това ще го ставя това нещо, което забравям. Аз съм вашия домакин днеска. Принципно съм посеган в Data, DevOps, склад неща. Знаете, че принципно си има и by Иван, by Георги и by Default. Така че аз съм by Иван днеска. Трябва да ви разкажа малко за вътрешните правила. Аптечката е там. Евакуационният план също е там. Ако се случи нещо в случай на пожар, можете да използвате стълбите, а не асансьора. Сборният ни пункт е долу пред сградата. Бирата може да се вземете, но другите неща не. Добре дошли в Open International. Ще разкажем повече за компанията малко по-късно. И добре дошли на макинското издание на AWS за групата. Благодаря на Дани, че сказа повече за това яко комьюнити, което имаме и продължава да расте в България. Взимали сме, давали сме на комьюнитито и нека да го правим заедно. Днес Мартин и Георги ще говорят повече за две много яки теми. Марко ще говори за EventBridge, EventDriven Architecture. Георги ще говори за Account Factory, за Terraform, как се направите живота по-лесен или по-труден. Едното или другото. И всяка сесия ще около половин час. След всяка сесия ще има някакво време за Q&A, за въпроси и отговори на Q&A, въпроси и отговори, но ще се опитаме да ги направим по-кратички, за да може да се събере в нужното време, а след това ще може да ги хванете на тясно на подбира и наистина да ги разпитате. Материали и демо файлове ние ще качим, така че може да реферирате обратно към тях. Ще има YouTube запис, към който ще може да се връщате, ако нещо ви е интересно. И след сесията ще ви разкажем малко повече за писмение Flutter International и ще направим един малък рафъл с някои малки награди и след това естествено пица и бир. Наслаждайте се. Хубав вечер. Здравейте. Днес ще ви представя темата EventBridge и EventBridge Storming и какво представлява Event Driven Architecture. Кой съм аз? Казвам се Мартин Нанча. Работих като Platform DevOps в Data and Analytics Driver в Flutter. Занимавам се активно с AWS, Terraform и Python. Като по AWS съм сертифициран, имам почти всички сертификати. Също съм авторизиран инструктор, както и Community Builder. Опитвам се да пиша статии и да се усъвършенствам, като уча нови неща и чета блогпостове. По темата какво е EventBridge? Нека започнем малко по-далеч какво е Event Driven Architecture. Ако си представим, че пипаме горещ плон, това ще изпрати сигнал по нервните окончания до мозъка ни, който ще стимулира реално центъра, който е отговорен за болка и ние ще се отдръпнем. Тоест, Event Driven Architecture представлява нещо подобно, като ти имаш имаш реакция на събитие, което се е случило. Реално имаш правило, по което прихващаш това събитие и в момента на настъпване на даденото събитие се изпълнява програма, процедура,
или някакво действие. Голям бонус в случая е, че реално компют мощността ти трябва само в момента, в който настъпи даденото събитие. Т.е. имаш по-малък carbon footprint и е по-екологично е като цяло. За EventBridge има няколко интересни неща. Има три event bus-а или event брокера, които са custom event bus. Custom event bus какво представлява? Ако пишете микросервизи, реално за да комуникират тези микросервизи помежду си, може да направите custom event bus и да изпращате събития на този event bus и при настъпване на дадено събитие, даден сервиз да се активира или да отговори. Това е единия тип. Втория тип реално е Software as a Service Event Bus, който е представлява брокер на партньори на Amazon, като пример PagerDuty или Shopify. И в момента, в който получите alert в PagerDuty, това може да активира примерно действие в и да стартира SNS топик и съответно да ви предупреди, че има инцидент или нещо не работи. Съответно, освен имаш и дефолтен event bus, повечето сервизи в Amazon пишат в дефолтен event bus. Пример са Security Hub, S3, ако се активира при създаване на бъкета, GuardDuty и други сервизи. Като имате възможност да прихванете определени ивенти, примерно High и Critical Severity Financial Security Hub и да извикате определен таргет, който се опитва да ги ремедиейтне. И таргета може да е Lambda, като се поддържат над 17 таргета или над 17 цели, които могат да се извикват. И има още един бонус на EventBridge, а именно, че може да се извика на определено време. Примерно, ако на билинг им трябва отчет, на края на месеца да получим колко пари сме изхарчили по акаунта или кои сервизи са ни коствали най-много, да сте. Това може да се изпрати с EventBridge, като стидулира на Lambda. Примерно. Така. Тук е важно да си кажа каква е разликата между EventBridge и останалите сервизи за интеграция, като SQS и SNS. EventBridge при SQS, обикновено отношението ти producer-consumer или човек, който праща съобщения, човек, който ги консумира, е едно към едно. Като голям бонус при SQS е, че ако ти фейлне дадено съобщение, т.е. ако downstream приложението фейлне, имаш visibility timeout, който ако изтече, съобщението отново ще е видимо за за downstream приложението, което означава, че ще запазим информация, ако ни фейлне downstream приложението. При Simple Notification Service, за разлика от SQS, спраща едно към много. Имаш subscribers и publishers и проблема там е, че downstream приложението, ако фейлне и не се кетчне exception, няма как да информираш publisher-а, освен ако не направиш някаква custom логика. И затова се използват обикновено заедно, като архитектурата се нарича enhanced fan-out. Тоест, като сложиш SNS пред SQS, по този начин дуплицираш съобщенията на SQS и получаваш бонус функционалността на SNS, че може да праща на много различни таргети, one to many. EventBridge може също да праща на много таргети, като разликата тук е, че може да реагираш на определена промяна на състоянието на даден сервиз или програма. И другия голям бонус е, че използва нещо наречено Schema Register, т.е. може да стандартизираш начинът ти на комуникация на микросервизите, като използваш определена схема и по този начин няма нужда да пращаш данни, да даваш достъп до база, тъй като изпращаш само необходимата ти информация.
Това лесно може да се превърне в code bindings, за да може да си разработиш приложението и да тестваш как би работил с различни събития. Какво ще видим, това е разликата между EventBridge, SQS и SNS. Тук е момента да се каже, че има методология за разработка на Event-driven architectures. Казва се EventStorming и при нея идеята е да се съберете група от експерти, домейн експерти и да почнете да генерирате идеи за дадени събития. Съответно, след това тези събития се отреждат по последователен ред, след което се агрегират и се отделят на микросервизи на база на контекст. Сега ще дам пример. Примерът е доста... има проблеми в това примера. Нека да кажем, че преди години имах идея за разработка на приложение, което да ти помага при управлението на диабет, като съм диабетик. И примерът ми е за разработка на Machine Learning Pipeline, който ти тренира модел, създава ти модела, деплойва го на SageMaker Endpoint и съответно накрая го деплойва като бекенд приложение на Alexa. Така. Как би изглеждал това, ако използваме event-driven методологията? Ами имаме един event application deployed to production. Важно е да се каже, че при event storming-а трябва да се подреждат ивентите и да са в минало време. Тоест, все едно са се случили. Имаш data gathering, т.е. събиране на данни, обработка на данни, model training, exploratory data analysis, билдване на Docker image, след което реално продължаваш с деплойване на модела и деплойване на бекенда или апликацията, приложението. Апликация, греш. След като реално имаш тези sticky notes, следващата идея е да ги подредиш по sequential order, т.е. да ги подредиш последователно. И първо и да ги агрегираш. Като ако имаш изчистване на данни, можеш да го обединиш Model Training Completed. След това имаш Model Building Completed, Model Deployment Job Finished и App Deployed Production. И в момента, в който направиш това и ги разделиш на примерно 4 събития, следващата стъпка е реално да ги отделиш в контекст. Като това става като събитията, които принадлежат на друго събитие, се присъединяват към него, като тук са добавени примерно и кой извършва дадено действие. В случай на Data Gathering, Exploratory Data Analysis и Model Training Completed, записано Data Scientist, това не е необходимо да се извършва от един човек. След като това се направи, реално имаш една добра основа, за да направиш архитектура или HLD, High Level Design. И отново пак започва с Model Training, като тук е написано примерно, че Model Training започва, когато Data Gathering ти е приключил. Това тригерира Data Processing Job или обработка на данните, след това следва трениране и като резултат трябва да получиш артефакт. Съответно, билдваш имидж, който използва този артефакт и това се деплойва на SageMaker Endpoint. Като това може да ти помогне да си направиш initial high-level дизайн. И тук е даден като пример. Слагаш в S3 bucket елемент, object. Това тригерира SageMaker Pipeline. Има такъв ивент, липса на графиката, но имаш ивент, който тригерира SageMaker Pipeline в EventBridge. Но трябва да имаш включен EventBridge на S3 bucket. След като пусне пайплайна, когато този пайплайн се ксине,
Това ще стартира ламда, която ти деплойва Terraform-ския код за SageMaker endpoint-ите. В момента, в който SageMaker endpoint-ите са ти in service, това ще ти деплойне Alexa backend. Защо е така? Защото Alexa би ти фейлнала, ако нямаш endpoint-и. Какъв е проблема според вас тази? Това не е окей. Имаме един вълчер на къде за този въпрос. Какво не е наред с тази архитектура? В смисъл, има нещо over-engineerно. По-интегрешно. Да. Реално deploy integration, което ти deploy в бекенда, не е нужно да знае, че endpoint-ите са ти в in-service, защото Alexa, т.е. бекенд приложението ти трябва да кетчва exception. И в случая, ако нямаш exception, ти трябва да го кетчне и да продължи да работи. Следва втория вариант. Втория вариант е малко по-интелигентен, тъй като в момента тригърваш пайплайн, в момента, в който сложиш обект в S3, а това ти пуска SageMaker пайплайна, което самия SageMaker пайплайн има функция за деплойване на endpoint. И то Bulgarian deployment като опция. Това ти го деплойва на SageMaker endpoint, който и може да изпълниш да е на Lambda функция, която този SageMaker endpoint го записва в параметър стора. В този начин са ти декъпълнати бекенда от модел тренинга. И ако параметър стора се промени, бекенда би продължил да работи. Тази стъпка е излишна и може да махнем. И това доста подобрява работата като цяло, тъй като билдването на модела си е декъпълното от апликейшена, като се тригери, имаш само един ивент, който тригерира да целия пайплайн, именно слагането на данни в S3. Така. И сега имам демо на това приложение. Само момент. Тъй като съм използвал serverless endpoint-и, ще отнема определено време да заредят. Ще изключа звука. Това не мога да се изключи. И естествено фейлва. Код се дебело. И ти принес служебно някакви хипоиди. Така. Той не ти бива преди. И в момента ме разпитва разни неща. Аз ще му кажа, че искам да ми да ми направи предикшън на кръвната ми захар. Ако, примерно, пия бира. И почва да ме разпитва някакви неща. Първо, какво ще консумирам, казвам бира. После ме пита, какво да е количеството бира. Аз ще кажа 12 000. И тук ще ми кажа, че стойността трябва да бъде в грамове или милилитри. Т.е. на плюме и ще му кажа 500. Окей, само пита колко инсулин ще използвам. Ще кажа 4 инсулинови единици. И след това ме пита колко ми е кръвната захар в момента. Ще му кажа 8,6. Като понеже серверлес ендпоинта, по принцип таймаута на Алекса е 8 до 10 секунди, но мисля, че ще успея да отговори, докато запаля серверлес ендпоинта. Или поне се надявам. Много контент звучи оптимистично.
тръгна. И ми връща в общи линии колко би ми било. И реално това ми дава prediction на база на тренирания модел в SageMaker. Като второ демо е интересно да си покажа security hub. По принцип исках да скрия аккаунта ID-то, но ако някой ще ни хаква, да знае. Така. Ако отидем в EventBridge. И да кажем, искаме да дефинираме rule, т.е. да прихванем определено събитие от Security Hub. Даваме create rule. Казваме, че се казва тест room, това е ужасно име, след което дефинираме кой сервис искаме да наблюдаваме, т.е. кой искаме да е източника на събития и даваме security hub. Като тук даваме security hub findings imported и можем малко да го промениме, защото сме в Ирландия. Може да кажем region EU West 1. И след това си селектираме таргет, т.е. сервиза, който ще ни е downstream. В случая ще използваме SNS, тъй като имам конфигуриран SNS топик, който да ми прати на имейл. И ще използваме този топик. Така. И сега как може да пуснем ивент и да видим дали нещото работи. Отиваме в Security Hub на Security Controls в AWS Foundation Best Practices и си избираме някой Medium Finding, който е failed, и му казваме Workflow Status New. И това би трябвало да ми пусне имейл. Пусна доста ивенти. Май сега му е времето. Добре. И в общи линии това е идеята на EventBridge, да даде възможност да прихващаме събития, като интересното е, че ви позволява също да харчим по-малко пари и е доста лесен за използване и гъвкав. Така, благодаря. Някакви въпроси? Това е предвид да използваш EventBridge вместо SNS? Това, което получаваш като бонус е първо, че имаш възможност за архайвинг и реплей на меседжите. Това не го казахме. И другото, което е реално реагираш на събития. Тоест няма нужда някой да бута и да пъблишва съобщения. Това се случва от ивент брокера. Тоест само ивент брокера има знание, кой ти е апстрима и кой ти е даунстрим. Апстрима няма никаква информация, кой е даунстрима. Даунстрима или таргета също не знае кой е апстрима. Не знам дали това ти отговаря на въпроса. Добре. Добре въпрос към Артур. Има ли някакви лимити свързани с EventBridge? Ще повторя само въпрос, всички да го чуят. Георги пита дали има лимити свързани с EventBridge? Не. Защото се знае, че съм много доста неща лимити. За размера на съобщението.
но мисля, че същото SNS. Не мога да ти отговоря точно. Има ли ми ти сигурност? На един ивент, колко субскрайбера може? До 5, но това може да се надмогне, като дефинираш още един ивент рум. Като да шиеш и на SNS това? Нямаше нужда да шиеш SNS. Просто дефинираш още един рум, който прилича на предишни. Да. Къде му прилича? Асинхронен е и е near real time. Няма да казвам как е так. Near real time. Продължение на real time се дешпира. Подобрение в latency, скоро имаше от търпа, не от AWS Clean, огромно подобрение в latency на response time на EventBridge, за колко време минава едно съобщение. То беше буквално 10 пъти по време. Колко преди минавало за 500 мили секунди, сега минаваше за 50 мили секунди. Дали сте всичко подобно нещо или не се прави? По-скоро не. Засичал съм преди, но беше нещо от порядъка на 600 мили секунди. В смисъл, доста повече от в сравнение с SQS или SNS. Сега близо 50 мили секунди. Огромно подобрение, 10 по-подобрение. Не го знам. Ползвате ли EventBridge Pipes в някакъв случай? Не, но тъй като имаме Kafka и това е интересно допълнение, тъй като има интеграция с MSK-а и може да припаща събития или стрим. Кой е успел да ще отговори на въпроса, който се даде за това нещо, тази архитектура? Или който се зададе след това? Имаш вълчер Аз знам, че Георги също има тежки въпроси по време на неговата сесия, така че бъдете на щрек. Следващата сесия от Георги Кръстър, той повече ще говори за Account Factory за Terraform. Ние също всъщност това нещо би използвано вътрешно в компанията и направи хем усмихнати, хем тъжни, малко като пиле сотко кисел сос, но той ще разбере повече за това. Заповядай, успех. Пласкаме ли? Защото сме дълбога, добре сега, даваш ли 5 минути да пресъм и да спирам? Да. 5 минути за презареждане, спирай и започваме. Може да помощ с това? Мисля, че ще се справя. Добре, той сега ще го усети. Ако не го усети... Усещам го. Туалетната е точно тук във ъгъла, просто така се има това на устата. Обикновено минаваме на лимбо. Да.
Wonderful journalist in Porto Festia. Здравейте! Днес съм ви подготвил една презентация за нещо, което използваме отскоро през година във фирмата. За менажиране на акаунта в Amazon, казва се Account Factory по Terraform. Първо няколко думи за мен. Кой съм аз? Името ми е Георги Кръстев. Работя в компанията от малко повече от 2 години. В екипа в момента съм в Cloud Service of Excellence. Занимавам се с Amazon главно. И това, което прави екипа е да менежира създаването и целият governance около акаунтите в Amazon. Тъй като компанията наскоро предприе голямата стъпка да стъпи в Cloud и да започне да се развива изцяло там. Така, какво правим, когато вашата компания започне да използва Cloud? Обикновено да започне с някаква стратегия. И доста често компанията не знае какво прави. Както и при нас. Това, което се случи при нас, е стратегията, която взехме в началото. И тя подведе крак е, когато някой има нужда да прави нещо в Amazon, да му се създаде акаунт. Всеки трайб, всеки екип, всеки проект, всеки environment на проект да е в собствен акаунт. Това е разделението. Естествено, това води до много-много акаунти. Още в началото започнаха 10, 20 акаунта, 30 акаунта. Всички акаунти започваме да ги правим по стария начин. С Control Tower, което включва Account Factory и Service Catalog. Това са отвратителни сервиси в Amazon, много малко развити, правят нещо, но го правят трудно. Затова, когато започваме да имаме все повече и повече акаунти, започваме да става все повече трудно и започваме да търсим за някакви альтернативи. Търсихме доста и се оказва, че няма нищо
по-различно от това, от Control Tower и това, което се прави. Обаче, един ден се оказа, че Terraform и Amazon се обединяват около един проект. А, извинявам се. Какви са позитивите да използваме стария вариант? Позитивите са, може да правите повече от един акаунт в Amazon. Не е нужда да регистрирате ръчно с кредитни карти и така нататък. Отваряте организация и си давате акаунт. И има нещо подобно на лендинг зона. Да работи, но е много, много, много недодявано. Има интеграция с Single Sign-On. Това е много добро нещо. Може да се използва external authorization service, който да ти позволява да си интегрираш активната директория към организацията и така хората от активната директория се авторизират и да си използват акаунт. Какви са недостатъците? Много бавно. Няма API за account factoring, което означава, че не може да се програмира. Всичките акаунти се създават чрез кликане в браузъра. Много малка функционалност. Почти никакви кастомизации не може да се правят. На лендинг зоната има някаква опция за кастомизации, което е дали да се създаде VPC или не. Буквално. Много зле. Не става за повече акаунти. В смисъл с 30 акаунти вече започваме да издъхваме. И на създаването един акаунт не имаше дни. Което беше абсурдно. Използват CloudFormation. Това е хубаво сервис, обаче аз лично не го харесвам. Чувствам се свързани ръце, докато го ползвам. И пак бавно е. И идва нещо за ново. Account Factory for Terraform. Нещо, което видяхме в него голям възможности. Нещо, което би ни помогнало много да се справим всички тези акаунти, които имаме. Какво е Account Factory for Terraform? Затова има една много сложна схема, която няма да изпадам в голям детайл, защото наистина начинът, по който работи това нещо, е много сложен. Но като цяло Account Factory for Terraform е Terraform template, който трябва да се инсталира. Този темплейт създава една камара ресурси в вашия акаунт, интегрира се в организацията, създава се хубаво да се създаде друг акаунт, който да менежира, да се използва за Account Factory for Terraform, за FT. Създава ламбди, създава step функции, SQS-и, доста пайплайни, много неща. И като цяло, след като се инсталира това нещо в вашия акаунт, вие можете да създавате и да менежирате акаунти само чрез пушването на някакви дефиниции или файлове в Git репозитори. Така, какви са положителните неща? Много лесно се деплоя. Много лесно. Това е един Terraform модул, който е не повече от 50 ряда. Много лесно се използва. Единственото, което трябва да знаеш, е един темплейт, който да го промениш или го пушнеш. Това е най-елементарният начин за използване. Има и по-сложни методи за използването, но ще го засегна малко по-късно. Поддържа Global и Account Customization. Това са възможности за кастомизиране или изпълняване на някакъв вид код за прочитане Terraform. Може и всяко друго. Може Lambda да се пускат или Python скрипт, няма значение. Има си начини. На глобално и на ниво на акаунт. На глобално означава, че всеки един акаунт, който бъде провизиран през AFT, някаква кастомизация ще се изпълни на всеки един акаунт. На акаунт ниво, естествено, само за този акаунт, който в момента се провизира. Може да се постигне стандартизация и темплитизация на всичко, което правите в всичките акаунти. Защото това е много силно нещо, тъй като днеска чрез Account Factory и чрез последен начин. Днеска аз правя един акаунт, аз знам по един начин да го правя. Утре колегата го прави, той от Канада, той мисли по друг начин. Там ги пише с долни чертички имената, аз ги пиша с тиренца и става страхотно. Да не говорим за главни малки букви.
Така, може да се автоматизира. Съобщение, грал, буквално. И може да се използва за много акаунти, скейлабилити. Естествено, хиляди акаунти предполагам, че може да се направят. Ние сме стигнали до това число. И каква има естествено и недостатъци? Недостатъците, тъй като това е много сложна система, която работи. Трудно се проследява какво, как отива, кое, как се включва и изключва. Много е тежко за... Много е тежко за дебъгване. Случай се щупи и ние трябва да разберем защо не работи. Нещо го е щупило. И почваме да се рови в разни логове. Много. Да, трудно. За съжаление, има само възможност само за един customization на акаунт. Това става дума за акаунт customization. Глобалния си отделно. Няма начин, в който е направен на архитектурата, позволява само един customization. Customization-ите не съпортват вършенинг, което е, не е бокс домиране, но пак. Използва само let's and great customization, не може да имаш няколко версии на един същ customization. Чупи се, когато му вкараш грешните данни. Една запека на грешното място и това е нещо, което ти го подявят. Трябва да го дебъгваш. Втора точка. Local Hive и Audit аккаунтите, тези, които се създават по време на организация в Amazon, не могат да се менеджват от тези. Причината е неизвестна, но Amazon са го потвърдили. Как се деплойва? Ето така. Това е един Terraform файл. За използването един модул, може да се използва директно от официалното репозитори GitHub на AFT. Специализират се колко са 20 промени и го изпълняваш. Сега във Rails са истински дестонати, които не сме ги показали. Но да, специализира се бъкети, кои акаунти са, който акаунти, къде са да си деплойне, коя версия да използваш нагоре, естествено. И някои други настройки. Пуска се Terraform и това нещо да плава. Значи отнема не повече от 20 минути, час. Как се създават акаунти? Еми ето с този тъпет, който е почти нечетим. Така, вътре, още един пак се използва един единствен модул. Този модул идва от... изпуснах да кажа, че когато се деплойва FT-то, има нужда да се окажат няколко и да се направят няколко репозитори. Това са 4 репозитора. Всяко от тези репозитора, репозиторите, държи определена част от кода за изпълнение. Едното държи кастомизации за акаунт ниво, другото за банк кастомизации, трето някакви вътрешни неща. Няма да го стенам по-надълбоко, защото ще се загубим. Този модул е в една от тези части, в тези други репозитори, които съществуват и ние го използваме. Там казваме какъв акаунт искаме, какво име да му създадем, какъв имейл му сложиме, тя сме уникална тези неща за Amazon, в коя организация да го сложиме, за SSO, някакви данни слагаме. Слагаме акаунт тагове, тази част тук са акаунт тагове. Тези долу. Имат, поддържа параметри за всеки един акаунт. И това са някакви допълнителни неща. Като цяло, пушваме този файл в репозитори, което държи Terraform темплетите за всеки акаунт. И в момента, в който се пушне файл в репозитори, се мържим в main, AFT-то се задейства автоматично чрез някакви евенти вътрешни и акаунт се създава. Всичко започва да се върти и машината след около 10 минути, може би, вече ти дава готов акаунт за използване. Така, какво ще ни дава? Нещо много важно, което ни дава акаунт факторите в Terraform е прозрачност в компанията. Когато някой има нужда от акаунт, може просто отиде да си създаде един pull request в GitHub. Ние виждаме pull request, одобряваме го, пушваме го в main, акаунтът му готов за половин час. Това е по-малко. Иска да си добави някаква кастомизация или да създаде кастомизация. Пак, отива, създава pull request, пушваме, има си. Иска да промени нещо по акаунта или да види нещо как е настроен акаунта. Отново, отговора е GitHub.
Естествено, ние сме добавили няколко екстри около това нещо. Така, инстагирали сме GitHub Workflows. Тези workflow-и, един от основни workflow около FTP, който е да проверява за състоянието на инпутите. Дали това е файла, който подаваме като input за създаването на аккаунт, съдържа правилните данни. Правилните под това, дали в таговете има забранени знаци, дали в името на аккаунта има забранени знаци, дали организация юнита, който му сложи там съществува изобщо, такива неща. Този workflow се задейства при всеки един push request в GitHub и той изпълнява различни... Ето тук, примерно, може да видим, че всеки един аккаунт има в момента 25 теста, които се изпълняват върху него, върху файла. И ако паснат всичките, push request може да се одобри и да се мържи. Ако има някакви фейлери, естествено няма да ни позволи. Така, използваме Open Policy Agent с Rego Query-та в този workflow, за да правим проверките. Това е един доста труден за разбиране език, но пък доста мощен. Тук имаме няколко примера, просто не дали. Проверяваме дали името на модула, отговаря името на аккаунта. Има и други неща. Отгоре имаме начин, сме намерили начин как да успяваме да накараме кастомизациите да теглят модул от правят репозитори в GitHub. Това се наложи, защото нашата компания, всички репозитори в GitHub са правят. И ние имаме репозитори, което държи всички модули. И когато искаме да използваме модул в някои от кастомизациите, трябва да го свалиме. Това, че тъй като правят, не може да го свалиме. И заради това използваме SH key. На този SH key не може да го сложим някъде просто в кода. И сме го сложили в параметър стол, който седи в FT-то. И чрез тези команди, когато се изпълни, когато се изпълнят преди пускането на Terraform, включва се сайл от премида стора, подготвя се и когато тръгне Terraform кода да се изпълнява, той вече има ключа, който може да се авторизира в Git и с remote. Така, тук долу имаме пример за ванда функция, която пуска пайплайните на всеки един аккаунт. Когато се произведе един аккаунт, той създава пайплайни. Всичките настройки и всичките Terraform кода, които се изпълняват, се санират за този пайплайн. За съжаление, обаче това пайплайн, веднъж като се произведе акаунта, рядко се случва да се пусне отново, което може да доведе до дрифтинг и акаунтите да станат различно от това, което трябва да бъдат. Затова тази ванда се грижи да минава през всичките пайплайни и да ги пуска, ако не са пуснати повече от 7 дена. Тук имаме пример за това как използваме Global Customization Terraform, с който успяваме чрез тагове на самия аккаунт да даваме права на юзери, които са в активната директория на Single Sign-On, който е вързан към Amazon. Имаме тагове, което е с някакъв префикс, имаме името на групата, която трябва да получи някакви права и какви права, това е името на някакъв permission set. И като се изпълни Global Customization, той създава тези асоциейшени. Беше кратко, надявам се да ви харесва, ако има си въпроси. Спръскаме, знаеш. Имам въпрос? Въпросът ми е... Позади само въпросът е по-силно да чуят всички така. Въпросът ми е... Тук ни... Пресъздавате ли друг сервис? Примерно GuardDuty? Не. Не го пресъздаваме. GuardDuty е настройка на това, което се опитваме да правим тук. Защото GuardDuty той не менежира акаунти, той ги предпазва.
Има compliance и така нататък върху него. Но FT2 целта му е да създава и да менеджер свит акаунт. Добре. Така, а защо не ползвате сервис каталог и нагласите така както искате акаунтите, примерно на web developer, ако има някакъв нов web developer, ще имате сервис, в сервис каталог ще имате продукт, който е за web developer, който ще създаде акаунт, пак чрез акаунт фактори. Да. Значи, по принцип, FT2 той използва сервис каталог, защото без сервис каталог не могат да се създадат акаунти. Като основното. Но просто FT2 ни дава възможност да кастомизираме на много високо ниво. Само чрез пушване на GitHub неща ни дава възможност да правим и да пушваме кастомизации. И цялата инфраструктура, която върви и всичките сервиси, които се викат за да се случи това нещо, са много. И ако трябва да го правим през сервис каталог, ние трябва да напишем FT2 спално, което обезмисля малко труда. Тоест, един път се прави. Ами, той има много флевери, не един. Имаме над 50 customization, които са в момента се използват от всички екипи. Да, и те постоянно ги променят. Това означава, че трябва да давам или тези промени, ако използваме сервис каталог, трябва да минават през нас само. Ние да го играем, ние да го даваме вътре в сервис каталог. Докато по този начин ние даваме малко възможности на екипите сами да си правят нещата. Не можете ли примерно да добавите и да примахате различен аксес на тези аккаунтс чрез organizational limits? Тоест да имате съответните organizational limits и да примерно чрез една линия с код, един команд, да... За сервис каталог стана? Да. По принцип може, възможно, да, но не сме отишли тази посока като цяло. Видяхме възможността в FT-то и решихме да стреляме с него. Да. Да, харесва ли като цяло, но като че ли малко over-engineered? Доста over-engineered, но защото има много възможности. Ние не използваме всичките възможности, но да, значи това не е най-добрият продукт, така е, но няма по-добра алтернатива в момента от FT-то за менеджиране на акаунт. Да, да, е там, имаше преди. Първия, реално това ползва сервиса каталог и бекграунд, да? Да, ползвам. Колко време отнема активизирането на обвестна акаунт? Те стават паралелно на нещата. Има Амазон, има някакъв ботълнек в Амазон. Не сме пробвали да позиционираме 200 акаунта наведнъж. Скъсно. Няма време. Паралелно, да, в момента се пътам на максимално 25 акаунта. Едно време не мога да се крие. За един час? Ми, зависи какви кастомизации има. Дадре акаунта ще криете, кастомизации, които сте дефинирали за даден акаунт, могат да нямат лично време. Но 25 акаунта едно време ще се крие. Без никакви кастомизации отнема 15 минути топ. Тети въпрос казва, че не ще ти. Да, хайде там. Малко част. Да, много малко част, на съжаление. Давай, задавай го вече, че ако чакам, че се... Следния въпрос, да. Как се управляват организационни юнитите и иерархията в организацията? Имаме си отделна история за това. Това било презентация. Да, с друга презентация, но пак имаме си репозитори в GitHub, което е свързано с workflow. Там е описано всичко за цялата структура на организацията. И когато имаме с policy и така нататък, когато имаме промени, пушваме workflow с действа. Да, извън на FT2. Единствената връзка между организацията и FT2 е чека да види дали тази организация съществува, когато се дефинира акаунта. Защото иначе ще няма да го упражнира. Да. Може ли да се чете акаунт? Мога, да. С малко ръчен труд, но дефинира. А
Това цяло този процес, създаване на акаунти, даване на права и така нататък, като начало, така процес, припускане на това нещо, това някакъв тип интервю, и който излизаме се направи. Име на акаунта, кой, коя група, къде, какви права и така нататък. И това си го добивате на код. На ниво, на код. На ниво Terraform. Кое точно? Request на акаунта, ето това. Е, така, е, това нещо. Тази част е за правата в акаунтите. Това всеки път го правите за всеки един акаунт, да. В файла, който е за произведение на акаунт. Сега да. То с идеята да не бъде спорно. Да. Мога да кажа една идея, защото и то му паси. Да побира сме сега грабо. Това спомене, какво искаме да правим? Ще го обсъдим. Няма след. Аз ще трябва да служа край на въпросите съвсем малко. И след това жълката във фащата набира, отгръщате го ескал всякъде и почвате да го разпитвате всичко и даже почвате да го карате да би се ловна някъде при вас и да почне от това. Той има един въпрос обаче към вас, защото той обаче трябва да се замине. Да, така, въпросът е следния. Какво става, когато триете акаунт в Амазон? Добър опит, но не е. Продължаваш да го плащаш още място. Хвърлите, хвърлите. Продължаваш да го плащаш още място. Добре. Готовиш? Правиш правилно. След 90 дена акаунта бъде ще трябва. Да. А помогли само също много бърз коментар. Благодаря за споделянето. Ако върнем малко назад само на 6-ти слайд на Съше, където споменавахме за cloud formation на лимитациите, те от известно време вече не са такива. Всъщност CloudFormation с Control Tower вече позволява кастомизации. Control Tower, съвсем спокойно ние управляваме стотици акаунти в проекти и върви абсолютно добре. Има Blueprint вече, включително Blueprint за Terraform. Тоест, може би по време, когато сте всъчвали, това е било така, но към нещо дата, просто за да споделим и виждам мнение. Мисля, че аз бих продължил да ползвам Control Tower. Просто това е сега на реинвента, имаше достатъчно Значи, пак пласка. Аз стоя между вас и пицата, крада ви 5 минути, след това ще се наслаждаваме на ляряка пица и трябва да изпием бирата. Знаете, че баджовете ви са деактивирани вече, докато не свърши бирата на автоматизация. Ще и пишем на твоята жена. Много накратко, аз се държа бележките, принципно не е толкова голямо нещо, но се го забравя вкъща, затова ще използвам лаптопа, не ми се сърдете, аз забравям като всеки един от вас, затова се записвам. Обещах, че ще разкажа малко повече за Flutter и за какво правим. Всъщност, нещата, които разгледахте днес, някои от тях са част от foundational нещата ни, върху които стъпваме, за да градим напред. Flutter International, в смисъл луга на всякъде, всеки и такива неща, това шареното нещо, това е Flutter International. И самото ми име подсказва, че сме някаква интернационална компания и сме един от най-големите глобални гейминг и бъртинг оператори в света. В България сме познати с само част от брандовете, SATR, Poker Stars, като екипите ни в София са фокусирани върху някои от вертикалите ни. Poker клиент, казино, спортни залагания, бетинг, имаме нали вече колеги, които са от Каетано и опет назад ние сме продуктова компания. Това, което правим е да работим вътре за нашата стойност и нашите колеги работят по проекти и продукти, цяло създадени да покрият нуждата на нашата компания. Било то supporting system, operational неща, backend, live customer facing apps и някои от нещата, върху които работим са 24/7, 365 дни в годината. Защото това ни е нашия мейнстрим.
много секси, има нечи силует отвънка и мене това леко ме ресейва, гледайте мене. Зад успеха ни, зад тия световно известни продукти, разбира се, стоят нашите колеги. Част от тях са тук, част от тях днес говориха. И зад колесите нещата всъщност са доста динамични, доста колоритни. Това има редици вътрешни събития, за да ги държим на хепи и за да си ни е готино. Правим спортни активности, партита, излизания, отварски курсове, четете, вярвайте, финансови семинари, десетки други неща. И за да сме още по-готини, работим в хибриден модел. Това означава, че повече в офиса използва на времето да се съберем и да отпразнуваме успехите си и заедно да градим фокус към това, което ни чака. Успяваме да завършим, всъщност да държим доста завиден баланс между работа и личен живот. И нещо, с което аз съм доста хепи, е, че ние си имаме летен офис на Черноморец и зимен офис в Банско. Малко повече какво означава AWS за нас. Ние с AWS работим от сравнително отскоро. Има хора, които са прекарали последните 5-7 години с AWS. Ние работим сравнително отскоро. Мигираме абсолютно целия си футпринт в AWS. AWS е ни партньор, инвестираме супер много ресурси, време, енергия, супер много внимание на нашите колеги отива към това нещо и задачата ни е лесна. Всичко, което имаме, тя отива за AWS. Имаме 32 дейта центъра на всякъде по света и трябва да ги измигрираме. Един от тези яки проекти, върху които работим, ние наричаме Cloud Transformation. За някои от нещата, по които работим, ние не искам просто да ги lift and shift, защото това ще е тъпо, но ми правим Transformation, Data Transformation. И за тези неща всъщност стоят доста яки екипи. Георги, Павел, който беше тук до него, те са от някои от основните ни екипи, които ни помагат на нас, като трябва да видим напред IT и CCOE. А пък отделните трябва вече имат възможност, нали, на база такива автоматизации, на база възможността ние да правим customization, бързо да се получаваме среди, да се случат нещата по-бързо. Трябва колкото искате. Data Analytics, MarTech, WebType, SportType, колко ще трябва. Много трябва, много индианец. Малко вош, много индианец, което е готино. В момента имаме само... Ей! В момента имаме няколко отворени позиции за DevOps, за хора, които се занимават с AWS. И всъщност, ако нещо е кефи, искате да питате, нали, какво всъщност става. Сега ще изредя няколко имена и който чуе името леко да помаха, за да знаете кой да ходите да турмозите за повече информация. Имаме някои колеги, които са с нас от Talent and Recruitment, имаме някои колеги, които са от... всъщност, нашия GM е тук някъде. Тук е, да. Стан маха отзад, Стан е нашия GM, отговаря за целия сайт. Ако имате въпроси за как ще изглежда бъдещето, колко яки ще сме към него. Джорджи от Recruitment, мога да я питате за технически позиции. Биби е там също, отзад ви маха, нея също мога да я питате за технически неща. И повече за нас може да разглеждате на един сайт, който не го пише никъде. careers.plotterinternational.com. Рафъл няма да има, просто ще оставим нещата, ако нещо ви изглежда готино, гръбнете си. Следващия път сложим някакви мега големи награди, които задължително там са в Names. Пица, бира, говорете си, притеснете Маркото и Георги да ги питате повече въпроси по темите и забавляйте се до края на вечерта. Благодаря ви.